Ги натягай много, не мога да платното. То става да ниски е. Снимай нещо. То не е най-бързия курс, така че ние лесно ще падаме. Ей така. Да, виждам. Ето след. Е, къде са, пак не ги виждам. Това е, трябва да слизам. Над ней, доста ли? Добре. Това ме търсим. А? Пане, вътрешен, до боя, близо до боя. Кой бой? Не виждам нищо. Ето качи. Долу пъти. Еми не знам къде са ми качи. Да, бе, ние сме с предимство. Майка му бъде. Не, знаят ли, че сме с предимство? Да, аз си не питах, обаче те вече са мъртя. Трябва да видиш. Не. Не ги виждам, само казах. Вече те с предимство. А? Качи, те са предимство, качи. Чакайте, виж.